от толкова време чакам да ми се падне някакъв легендарен и най-сетне ми се падна. Ох, шит, защо забиха? Я чакайте, тъй съм в шоп, искам да видя. Въй, колко ми го намали. Ех, Мико, ти се очакваше. И падна ми се спайк. Най-сетне. Един легендарен герой. Най-сетне имам спайк. Или поне някакъв легендарен герой. И беше доволен от живота. Сега падна голямото играене. Сега искам да го тествам, да го видя. Хора, ако знаете само как се радвам, че ми се падна спайк, но пожелавам да се падне спайк на всички хора, които го нямат. Обаче аз буквално сега не знам как се играе с него. Което е странно. Ай, няма да загуба купи, което е яко. Обаче сега повечето са легендарни. Как гледам. Ей, гад, кефа. Но спайк, хора, не мога повярвам. Най-сетне някакъв легендарен герой. Благодаря ти, господи. Бро, ставаш чу молитвите ми. Въй... Ти беше с мен. Аз не знам сега как да играя с мен, тъйче. О, фак. Омага, омага, омага. Днеска в другия ми просто ми се падна Дариум с Бу. А сега тук. Ей, умрях. Ей, тя ма нищо. Каре. Еми, доволен съм. Какво да направя? Не мислих, че първият ми легендарен ще е спайка, ма. Се радвам. 25 от 27. Кога имам спайк, не мога повярвам. Ми сега падна голямото игране, не само той ще ви кажа. Еми, добре хора, родите, смятам ти да оцеля клип, исках само да ви се похваля. Жалост... Аз буквално си отворях един бролбокс с надеждата, че нищо няма ми се падне. И изведнъж ми се падна спайк. Ми, доволен съм в живота. Не искам повече нищо от него. Няма да вреди, ако ми се падне някой. Да, тук там е друг герой, ама... Радвам се и на спайк. Добре, надявам се да ви се падне и на вас някой легендарен. Ако имате някой легендарен, да ви се падне втори или трети, или ако ги имат всички, ако ще пускат нов легендарен, да ви се падне. И също искам да отдайте един лайк и да се абонирате за канала ми и да си... Натиснете камбанката, дето звъни, да прави дзън-дзън и да получавате известията, когато качвам клип. И добре хора, чао и до нови срещи.